Изстрел с глава, Левски повежда. Вендерсон Цунами е човека, който в самия край на 18-та минута дава аванс на Левски срещу Ботев Пловдив. А корнерите... Ъглови удари изпълнен. Възможност за Левски, резултата е изравнен. А минутата е 26-та при втория си ъглов удар от началото на двубоя. Хората на Николай Костов скоро постижно се завръщат обратно на пътя на точките. Около топката, за да се държи самия противник в постоянно напрежение. Този път центрирането стига до играч на Левски, който праща топката във вратата. Капитана Вендерсон Цунами попада в прегръдките на своите съотборници. 29-та минута, равенство. Имат възможност да запишат още няколко игрови минути. Цунами към Фадига. Възможност за полузащитника да демонстрира своята техника. Много добро подаване към Вендерсон Цунами. Топка върната към точката за изпълнение на Дуст. Междувременно Уелтън в наказателното поле на ЦСКА, изпитвайки болка. Изстрел сега на Роналдо! Топката във вратата, Левски повежда! Цунами. Добро подаване, възможност за Левски, сините връщат един гол. Който вероятно не е позволил на новаците да поемат още по-голяма глътка самочувствие и увереност. А Левски може да осъществи обрата и го прави. В остро подаване от Иван Попов. Топката е избита от Дарко Илиевски. Цунами. Петков. За сега действа индивидуално Марин Петков, след което стреля. Прекрасно изпълнение на... За комбинация в предни позиции. Отново подаването беше към Хосе Кордоба през Цунами. Топката вече е в краката на Уелтън. Бразилска комбинация по левия фланг. Цунами, Рикардиньо, отново Цунами. Елджи Мили получава страхотно действие на Цунами. Може да стреля, може да подава Цунами и търси пас към Галчев. Стреля Галчев! Topmann hat das ja auch gesagt, wir brauchen einfach noch Zeit, er wird immer um Geduld. Jetzt müssen sie aufpassen. Gut. Асими Фадига. И отнета топка от страна на домакините. Цунами към Уелтън. Добро двойно подаване между двамата. Топка в наказателното поле, където е Роналдо. Вратата на гостите, а не в тази на български отбор. Все пак, ситуацията вече е зад гърба на футболистите на Николай Костов, които могат да отговорят много. Makoto Hasebe sitzt erstmal auf der Bank, nachdem er ja zuletzt gekränkelt hatte. Пачаме се насочи към подпомагане на действията в наказателното поле. Митков, меко подаване от Асен Митков. Има го и завършващия изстрел. Той обаче е неточен. Страхотен шанс пред Цунами в 9-та минута на добавеното време. Larsson, Mamouche.
Und jetzt die Chance für Levski. Цунами. Меко подаване в наказателното поле. Някои футболисти. Оставени да се справят сами на фланга. Цунами с пас към Рикардиньо. Робин Коп срещу него. Цунами в наказателното поле. Пас за Фадигас! Отново спасяване на Мартин Величков. Бе спасен от Мартин Величков. И изпълнение. Yes, you're very quite tough, always having bad luck. You think you're going crazy, look up, there's a new life waiting. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Не е най-точен човек за контратаките. Боран много често не взима и правилните решения. За сега задържа. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going. 4 горе-долу по стартите на FBet Лига, един фаул на 3 минути. Цунами. Удар с глава, който е неточен. 8. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun. Yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Yeah, always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, yeah, I do just what I do. And I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Или пък такава за Левски да удвои своята пернина. Голмайсторът Цунами. Камаси. Since we in the building.
bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I'll go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty your 10, the rubber band, come on for the 100 pound. All of the talk, but don't run them out. Дараланд. Цунами. Поредно центриране. Игорин Попов с едно докосване към Рикардиньо. Let's go when this my body is. It ain't enough. Give me the check, I give them the plastic. Don't gotta flex, I know what you asking. You need a lift, you look like you crashing. Here it comes, don't face out. Big facts, I do what I want, I do what it does. I'm moving around, I'm getting the love. It's me that you want, my schedule is plugged. But I'm here now. All I really wanna know, when we leaving. All I really need to know is when we leaving. All I really wanna know. Патрик Габриел Галчев, Келен Вандеркап, Хосе Кордоба и Вендерсон Цунами в отбрана. Алфа Конте. Трябваше да бъдат много внимателни футболистите на Левски. Цунами. Подаването е за Чандъров. Успя да си